Las noches te soñé, aún sin saber cómo poder. Daniela Alvarado, Ali Navat, Симон Пестана, със специалното участие на Хайме Араки, Албаро Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Готиерес, в венецуелския сериен филм Грехът на Анхелика. Сценарий Мартин Аан. Участват още Кармен Хулио Алварес, Карлос Вилемисар, Алби Дебрио, Саул Мартин, Маргарита Ернандес, Карлос Ареаса и други. Оператор Роландо Ловенщайн. Режисьор Хосе Алкалде. 52-и епизод. Слушай, Олга, това е много вкусно. Не знаеш, че готвиш толкова вкусно. Дон Диего, се забравям. Много ти благодаря, но не си опитвал штрудела, който правя, от който ще ти пламнат бузите. По-дебели ли са? Струва ми се, че тази маса днес е красива. Сякаш е градина утрупана с цветя, които идват и си отиват. Виждате ли, Дон Диего, тук се чувствам най-добре. Майка ми ме глези, помага ми, готви ми, а тук и моята кръстница. Тогава ще заведем и двете. Господи. Но ти трябва да си до мен, да, за да се радвам на това коремче и да градим планове за моя внук. Но, Дон Диего, разберете ме, мой бизнес е тук. Моята мандра започва да произвежда, ако е рекал Господ. Тук са говедата и телетата ми. Много неща имам тук, пилетата. Оставете ме на спокойствие, тук съм много добре. Знаете и поговорката, че господарското око говедата оправя. Добре де, но какво трябва да направя, за да те убедя? Да остана тук цял живот ли? Това не можеш дори да си го помислиш, нали? Ами да. Косъмът, който намерихме на перуката, е бил на Виктор, на една от жертвите. Аз бях сигурна, че би могъл да бъде на убиеца. Представи си моята изненада. Сега съм притеснен повече от всякога. Представете си опасността за Анхелика. Вече всички знаят, че е бременна. Диана, трябва да ми помогнеш да я предпазим. Е, поне вече е далеч от тук. Това обаче ще е за кратко, Хосе Торибио. Дон Диего си е наумил да я доведе тук. Тя ще дойде да живее в този дом. Това не е лоша идея. По-добре Анхелика да е тук, близо до нас. Убиецът би могъл да отиде там, докато тук ще можем по-добре да я опазим. Не знам, но настоявам да ми помогнете да я опази от този убиец. Сигурен съм, че ще се опита да я убие. Сигурен съм. Направих си 7 теста за бременност и всички излязоха отрицателни, докторе. Добре, но какъв е проблемът? От теб разбрах, че не искаш да забременяваш, защото те е страх, нали? Да, но работата е там, че Марсело е особен. У него са налице всички симптоми на съпруг на бремена жена. Или повръща, или му се вие свят, даже и капризничи. Ако не забременее, той ще се учее и няма да се върне повече у дома. Възможно е Марсело да е хванал някакъв вирус, или пък бременната жена държи всички ви под свое влияние, а? Кой? Селендурката ли? Не, не, нищо подобно. Макар че да. Ако тази жена роди, ще ни изхвърли всички на улицата. Тогава всичките ми усилия ще отидат на вятъра. Не мога да допусна тази гадна жена да ми причини всичко това. Малена, защо се чувстваш заплашена? Защото тази жена е едно обществено зло. Значи си искала да използваш бременността, за да накараш Марсело да се върне при теб, понеже се страхуваш, че тя ще ти го отнеме. Това не е вярно. Ти просто не познаваш тази жена. Тя е способна да съсипе брака ми. Разбираш ли?
Виж, Малена, в този момент за теб най-важното са отношенията ти с твоя съпруг, с Марсел. Ако те са добри, няма от какво да се страхуваш. Не си ли даваш сметка, че си много несигурна? Марсело, този убиец вероятно се готви, за да отстрани Анхелика и нейното дете. Сигурен съм, че ще се опита да я убие. Така е, Хозе Торибио. И това много ме плаши. Аз съм отговорен за Анхелика и съм длъжен да закрилям нея и детето й, даже с цената на моя живот. Сякаш ти си бащата на бебето. Марсело, в подобни случаи трябва да мислиш хладнокръвно. Убиецът вече се опита да посегне на Анхелика и само съдбата я спаси. Това е вярно, защото ти Висай беше облякла роклята на Анхелика. Обещайте ми, че с Анхелика няма да се случи нищо. Марсело, аз бих я оставил в имението. Това не е добра идея. По-добре господин Диего да я доведе тук. Искам да е близо до мен, за да я виждам всеки ден. Да знам как е спала, как се е хранила, какво и си иска. За всичко искам да бъда около нея. Слушай, Мигел, не съм дошла тук, за да ме обиждаш и да ми говориш неверни неща. Тази жена иска да ми отнеме съпруга. Малена, не се отбранявай. Всеки път, когато се почувстваш пренебрегната, твоето его автоматично нараства като защитен механизъм. Аз ли? Спокойно. Франциска ще ме снима на филм под заглавие «Един ден от живота на Малена Ваехо». И с това ще ти докажа и ще разбереш, че наистина имам чувства. Проблеми, сърце, както и своята цена. Не ме манипулирай, Малена. Ти реши да продължиш терапията. Да, знам. И тъй като аз решавам, повече няма да идвам тук. Това си е твоя работа, но не дей да се правиш на незаменима, защото никой не е такъв. Нещо повече, ти имаш една леко изкривена представа за живота. Я ми кажи, Малена, какво виждаш, когато се огледаш в огледалото? Една красива и успяваща жена. А знаеш ли какво виждам аз? Една несигурна жена, която непрекъснато се нуждае да й казва, че е красива, за да се чувства добре. Една изключително самовлюбена жена с изкривена представа за любовта и хората. Виждам една несигурна и тъжна жена. Малена, така както приемаш добродетелите си, които безспорно притежаваш, трябва да приемеш и недостатъците си и да се научиш да живееш с тях. Едно кафенце. Благодаря, Естер. Скъпа, какво ти става? Изглеждаш като отнесена. За какво мислиш? Що не е бил Марсело? Значи сте били вие. Така че, какво? Бъдете така добър и престанете да се правите на лут и ми кажете защо ми изпращахте всички онези подаръци, компютърът, люлката и останалите неща. Но как ще ти изпращам подаръци, като дори не знаех, че си бременна? Ако знаех, нямаше да ти позволя да дойдеш в имението. Даже това да е раят. Но аз искам тук да остана и да родя бебето си. Няма да си тръгна от тук, даже и вързана и натъпкана в чувал, като кокошките. Оставам тук и точка. Това е последната ми дума и не искам повече да говорим по този въпрос. Господи! Но, Анхелика, защо си такъв инат, дъще? Вие сте инат. По-голям инат сте и от магаре. Вие не искате ли да бъде добре? Разбира се, че искам. Но от момента, в който станеш майката на моя внук, ти ставаш... друга категория. Тогава? Аз съм добре тук, Дон Диего. Оставете ме в моето имение тук. На мира и на спокойствие. Майка ми ме храни много добре. До мен е и кръстницата ми. Ще бъда спокойна, а от това се нуждае детето ми, за да израсне силно, здраво и голямо. Освен това, тук няма убиец. Но дъще, за Бога, от момента, в който Ерасмо се ожени за теб, ти вече си част от моите отговорности. Разбираш ли? И още повече сега, когато той вече не е жив, какво да правя? Има кой да ме закриля. Марсело, ние тук сме калени жени и умеем да се пазим. Освен това си имаме и Сирило, който постоянно ни навестява. Не искам да ви обиждам по никакъв начин, но не искам и да злоупотребявам с вас. Ерасмо толкова добре се погрижи, че ми остави и издръжка. Не искам повече да говоря по въпроса. Косе Торио, моля те, не я оставайте сама.
Искам да я пазите 24 часа на ден. Докато тя е в Каракас, ще бъде в опасност. Спокойно, Марсело, защото този път отборът ще победи. Знаеш ли как ще я пазим? Просто като пипнем убиеца и го пратим за трешетките. Просто е. Надявам се. Считай, че е направено, Марсело. За сега смятам, че би било разумно да се изследва отровата, с която са убили Ерасмо. За това ми е необходима информацията, която са изпратили от Съединените щати, името на лекаря. Марсело, бликът не е ли от теб? Получих един много важен документ и съм сигурен, че когато Дон Диего го прочете, всичко, което намисля, ще отиде по дяволите. Всичко ще се промени. Приятел, какво става? Татко получи едни документи. Един плик в деня, когато го убиха. Той искаше да ми каже нещо за тях, но аз не го оставих. Каза, че е нещо много важно и че би променило всичко, което е замислил Диего. Беше като този плик. Да не би да се убили баща ти, защото е научил, че Ерасмо не е болен. Добре, аз уважавам твоите доводи, но и ти ме разбери. Ти ще родиш моя внук, наследника на богатството, на семейство Де Лавила, господарят на всичко. И моето сърце, моето ми подсказва, че трябва да го пазя. Трябва! Тогава останете тук при мен и въпросът е уреден. Олга, моля те, ти, която я познаваш по-добре от мен, кажи ми какво да направя, за да убедя да се върне с мен в Каракас. Ами, Диего, знаеш ли какво? И моето сърце ми подсказва, че може би наистина имате право, но чувствата на дъщеря ми са по-важни. Да. А на теб какво ти е? Да не си станала фокусник? Но, Уго, защо ми причиняваш това за Бога? Нали тази сутрин каза, че всичко е наред? Защо? Боже мой, какво ще правя? Божичко, Уго! Олга, не можеш да ми сториш това. Ти най-добре от всички знаеш копнежа ми към това създание. Не. Не мога да остана тук. Но и ти знаеш, че моята дъщеря всъщност има право, защото представи си какъв страх е преживяла там. Ти ме гледаш, че съм спокойна, но аз много се притеснявам за моята Корина. Не. Ако го казваш заради убиеца, не се притеснявай, тъй като този звяр ще го пипнем. И ако трябва, ще поставим и телохранители да я пазят. Но представете ли си бедното момиче бременно и в устата на вълка? Не, Диего, нека Господ да я закриля. Но нали всички ще се грижим за нея? Алекс, аз, дори Марсело. Марсело умира за това дете. Нали каза, че ще му става кръстник? Да, добре, но да дойде тук да ме пази. Олга, моля те, ние с теб ще я пазим. Няма да я оставим сама в никакъв случай, нали? Виж, мамо, внимавай да не се оставиш да те убеди този столичанин. Аз имам опит и разбирам от тези неща. Казах не. И толкова. Влезте. Благодаря. Виждам, че си в добра компания, Марсело. Как сте, госпожо? Мамо, искам да си спомниш нещо. В деня, когато убиха татко, той получи нещо... Някакъв плик. Доколкото знам, не. Макар, че... Връчваш кореспонденцията и си тръгваш. Да, ние разговаряхме и донесоха един плик. Да. Случайно да прилича на този? Да, но това не е ли пликът с резултатите на Ерасмо? С медицинските резултати? Да. Лекарите са го изпратили от Хюстън. Така е. Мисля, че Росета има нещо много общо с това, защото вчера беше много странна и стана много нервна, когато разбра, че Анхелика ще се върне в къщата. И какво общо има едното с другото? Много. Фактически се издаде. Защото тя се чувства застрашена от детето на Анхелика и Малена ми е свидетелка.
Добре, Уго, премислих. И можеш да разчиташ на мен, за да провалим проекта на Марсело за хотела. Но да се знае, че ми трябват гаранции. Уго, аз не мога да рискувам вие с Алехандро да ме измамите и да ме оставите извън бизнеса. Какво става, Ребека? Намирам те. Много притеснена. Проблем ли имаш? Уго, моля те, не ме пипай. Имам достатъчно проблеми с сина си и не искам да имам други наистина. Спокойно. Просто те извиках, за да си с мен, за да видя дали мога да ти помогна с нещо. Дори да не искаш да ми разкажеш личните си проблеми, искам да знаеш, че можеш да разчиташ на мен за всичко, от което се нуждаеш. Така че няма проблем. Не знам какво да правя. Не знам как да се сближа с него, Уго. Тежко е. Много трудно се отглежда син от самотна майка. И макар, че ние вече нямаме онази връзка, както преди, знай, че можеш да разчиташ на мен, за да разрешиш всички проблеми, които имаш с Дарио, както и за всичко, което пожелаеш. Това май мирише на гниво. Ами не знам какво да правим, Анхелика. Защото аз не мога да остана цял живот тук. Ай, ти не можеш да се оставиш на Божията милост. Да, оставам се на Божията милост и може би има защо. Навярно, защото съм благословена и ще си остана тук в имението, докато ви побеле още повече косата. Умице, чува се навън. Тогава извинете, че се намесвам, но мисля, че решението е единствено в твоите ръце, Анхелика. Ако отвориш писмото, което остави Дон Ерасмо, може да се види. Точно така, госпожата има право. Потърси писмото, което имаш, за да го прочетем и да се свърши мистерията, дъще. Иди и потърси писмото. Ще те изчакам, ще го прочетем и ще видим какво ще излезе. Най-вероятно ще заминем за вкъщи, както си моря дадат. Не, Дон Диего, не ми обърквайте нещата, моля ви. Вижте, Дон Диего, извинете, истината е, че го направих, за да намерим изход. Но си помислих и разбрах, че нито това писмо, нито хиляди писма ще решат въпроса по този начин. Така че не ми обръщайте внимание. Дон Диего, не настоявайте. Виж, с цялото ми уважение към теб, но това писмо е за Анхелика и единствено тя има право да решава. А, да. Дон Диего. О, Дон Диего. Значи вече няма нито доверие, нито уважение, така ли? Това ме обижда. Просто нямаме навици. Извинявай, но не мислих, че ще се засегнеш. С пълно право тук казват, че най-старите овошки раждат най-вкусните плодове. Анхелика, дръж се прилично, защото все още мога да те нашляпам там, където най-много те боли. Аз също. Така че ако обичаш, потърси писмото, защото чакам, за да го прочета и да видим какво решение ще намерим за това. Хайде, потърси писмото. Дон Диего, чуйте ме. Това писмо съдържа една тайна, която аз не знам и все още не искам да узная. И за да бъда искрена, Ерасмо ми каза да отворя това писмо, когато бъда много отчаяна. А сега не се чувствам така. Нека да оставим това писмо на спокойствие, за да не стане така, че после да ми потрябва и аз да го нямам. Нали? Сигурно е Росета. Разбира се, че трябва да е била Росета, защото тя беше най-близо до Родриго. Водеше кореспонденцията и документите му. Тази Росета не е светица. И нищо чудно да стои зад всичко това. Марсело, искам да я видя. Диана, моля те, потърси Росета и кажи веднага да дойде. Да, веднага. И моля те, да не допуснеш някое неблагоразумие, Кастиянос. Бъди дискретен. Вие ще изправите тук, пред мен? Защо? Страхувате ли се от нещо? Марсело, това да не би да е адресът на лекаря, който е лекувал Ерасмо? Трябва да е той, Хосе Торивио. Това е пликът. Не се тревожете, аз ще поровя тук, в архива на господин Ерасмо. Росета идва. Искам да пипна този убиец. Трябва да го задържим преди Анхелика да дойде да живее при нас. Ти не знаеш колко е трудно да отгледаш сама дете. Без помощта на мъж, Уго. Спокойно, скъпа. Успокой се, Ребекка. Ще си помислиш, че съм глупачка, която реве за нищо. Не. По-скоро ще си помисля, че си чудесна жена, нежна, крехка
И затова искам да те прегърна, да те закрилям. Моля те, не казвай това, ако не го чувстваш. Уго, това е, което съм търсила цял живот. И ако не го чувстваш, моля те, замълчи. Тъй като не искам да го повярвам, за да... За да страдаш ли? Не, скъпа. Не искам да страдаш. Искам да бъдеш спокойна. Искам да бъда с теб. За да те закрилям. За да ти дам това, което мога. Дом с жената, която аз обичам. Освен това, защо мислиш, че понякога съм толкова ревнив? Роса, Елена, какво става с другия ти живот? Уго, чуй ме. Не искам да бъда в сянка. Не искам да се крия. Искам да те целувам пред всички. Уго, аз те обичам, разбери. Обичам те. Но защо? Защо? Аз съм виновна за всичко. Разбира се, защото позволих на Уго да ме малтретира. Защо? Трябва да намеря сили, за да сложа край на всичко това. Не, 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 не мога да направя такова нещо. Трябва да се държа нежно с Уго, с търпение, защото това ще отмине. Знам, че ще отмине. Ще му мине.